Българите много обичаме да сминем тънко. Особено в моята кръв това е някакси много заложено. Като си вляза в автобус, като вляза в кино и винаги си представя една студентска читателска карта, нищо, че не съм студент от 3 години, обаче пък така, а тук е левче, а тук е 2, а тук е 5. И някак си нещата се натрупват. Абе, ще преборим тая немотива. Този ред на мисли, групите за споделено пътуване са според мен един прекрасен начин хън да спечелиш някой лев, хън да си докараш компания, хън да опазиш и природата. Много просто сметка, като пътувам до Варна и като взема 3 души и всеки като скочи по 20 лева, колата да ми харчи около 12-ка газ, отивам си до Варна за около 55 лева с по-големия разход, имайки преди крайна сметка, че пускаме климатици, това на това. Брато, 5 лева съм си напред от всякъде. Много стари лихварни съм, ей. Много опитни, много опитни, много опитни групи, много интересни хора обаче пишат по тези групи за споделено пътуване, най-колоритните, най-оригиналните така обяви съм събрал в следващия клип. Нали, повечето хора в тези групи си пишат абсолютно нормално стандартно изречение тип: здравейте! Утре пътувам от Варна за София в 8 часа и имам 3 свободни места. При интерес, пишете ми налично, мерси. Не, брато, за някои хора тези обяви просто не могат да бъдат адекватни. И сега съм събрал най-видните примери на това, на което съм попадал. Почвам с категорията на неадекватните. Дълъг пост на една дама. Търся извън габаритен транспорт от Пловдив до Бургас с голям или почти празен багажник, по възможност по-рано през деня. Така, първото изискване е добре. Майка с 4 послушни деца. Ще бъде детска планета. Второ обстоятелство. Четирите деца се събират на задната седалка без проблем, въпреки лекото нарушение на закона за движение по пътищата, държат да пътуват заедно в един кораб. Добре, от тук идва още едно обстоятелство, че трябва да прескачаме и закона. Важното е превозното средство да е в добро здраве, да побере всички в багажа и вътре да не се пуши. И тук е най-любимото ми. Изискванията към шофьора на превозното средство. Шофьорът да не се занимава с престъпна дейност, да е съобразителен, внимателен, позитивен с добро настроение и бързи рефлекси и усмивка за вдигане на тонуса. Няма предпочитание за пол. Е, мерси, брат! Само живи и здрави да пристигнат с децата, скопки и багажа. Значи багажа задължително трябва да достигне жив. Значи това е едно типично изискване от жена. Ти каквото и да избереш тук, просто си сбъркал. Хем трябва да направиш леко нарушение на закона, за да качиш 4 деца отзад. Хем, шофьора трябва да не се занимава с престъпна дейност. Значи, сериозно ви питам, тия обяви, като ги пишете, поне веднъж накрая четите ли ги, да еди какъв си, еди какъв си, еди какъв си, а я съм махай! Значи, не стига, че клетия шофьор ще си рискува книжката с 4 лапета, дече му назлат кръптоната отзад. Балак ме забит. Трябва и да е позитивен, все пак за повдигане на тонуса. Балак ме забити. Няма и да не се занимава с престъпна дейност, нищо, че кара 4 лапета отзад. Не. Някой, който иска да кара 4 деца на задната седалка, което е престъпление, но в същото време да не се занимава с престъпна дейност и ако може в същото време и да повдига тонуса. Има ли някой такъв? Някой? Ни заби, дека се ме болеле. Правите ли студентски намаления и пенсионерски, защото съм студентка и ще пътувам с майка си? Да, госпожо, разбира се, изкараме касов бон, фактури, на края на годината даже си правим един тимбилдинг за всички хора, които са пътували в моята кола, събирам около 12-15 души, гледаме си на ловко, плащаме по 20 лева и си тръгват. С или без климатик, за климатика доплащали се. Значи тук е емотиконка, смях няма, само подчертавам, очевидно този въпрос е сериозен. Значи климатик може само на предната седалка, там е първата класа, VIP зоната и така. Утре 16 август пътувам след обяд Царево, София, имам едно свободно място. Аз като гледам 3 места и да искаш няма. Не ми е за месото ми, черва няма. Това просто го виждам как пътува с 20 км на пъти. Ще пътувате 3 дни, пътника ще трябва да плаща и нощувки. Дует Ало, миг от вечността, дом на културата Средец. И пристъпваме бавно и славно към моята най-любима категория. Мъже, които искат да бомбят. А, защо? Знаете ли колко закъсали има? Това е най-висшата категория, без нея просто не може да се мине. Алфата и омегата на обявите. Пак нека да изживяте една малка радост. После всичко като свърши, бите, бите, бане, пърна. Пътувам! Къде си тръгнали ти по нашите пътища, просто не ми е ясно. Двойка по-български, моля се. Пак ли? Пътувам! Сряда, София, Бургас, Свети Влас. Значи много е важно мъж да се снима как влиза или как излиза от кола. Ако искате, аз мога да ви сваля до центъра. Ами ако е въпрос, аз още тук мога да ви сваля. Подсъзнателно действа на жената много подчинително. Даже аз си мисля до края на епизода да се правя, че влизам в кола, 100% след него ще забърша нещо.
Ти какво правиш тука, бе? Какво е това? А? Не те ли е срам? Я се виж белите коси. Ти... чикиджия ли си, бе? Коментарите също са доста любопитни. Надявам се да остане място в колата и за хора, след като качихте всичките си комплекси. Както и искрено пожелание, пътувай си с здраве. Спирам. Защото работа не си отива на майка си в газо. Няколко дни по-късно обаче същия потребител качва една подобрена, апгрейдната обява. Тук обаче вече нещата стават много по-настъпателни. Пътувам в петък от Бургас за София, ако има желаящи да пишат. 4 шипани снимки на колата. Отзад, отпред, вътре таблото, вътре как гледа като филанки. За нашите условия е само москвич. Както доста уместно написа един потребител, забравил си да снимаш багажника и двигателя на този таралясник. Несъгласието с обявата е повече от сериозно. С този поглед на вакциниран ротвайлер може да качиш само някоя проститутка. Ма някак ти продаваш ли тази кола или ще пътуваш? Толкова ли е малка тая пишка? Ще ми конфискуваш оная голямата работа. Има и любопитни хора, които пък питат по коя линия ще се пуснеш. Друг потребител приятелски съветва, която му начертаеш. Аз тук също не се сдържах и особено на снимката с таблото. Понеже who the fuck needs снимка на табло, когато пътува на споделен. И аз абсолютно искрено тук пиша за пътника. Най-важното е не културата на каране на шофьора, а това как изглежда таблото на колата. Такава снимка е нужна и дори наложителна. И иначе сега тия пичове така му развалиха схемата на нашия човек. Толкова яки жени щяха да се качат при него и сега с тия коментари. Ина, утре сутрин пътувам Велико Търново, Варна, Крапец, че съм готина е видно. Я трайма, да не си отварям устата, че какви лайна, забъркахте. Що се отваря, така не знам. Но както знаем, за всеки влак си има пътници и разгонена катерица отдолу пише: обади се, ще те чакам в шабло на околовръстното и ще те опътя до Крапец. Даже ще ти покажа тайните местенца, де да си печеш. До парата, ко ме разбираш. Утре вечер тръгвам към Слънчака, карам бързо, слушам чалга и съм неграмотен. В салфетки може ли да платя? Пътувам в София Бургас, когато напълня жигулито. Препоръчително е пасажирите да са от женски пол или най-много да взема онзи къдравия с кадилака. Кой е оня къдравия с кадилака? Очевидно тук потребителят много-много не подбира по пол. Добре заварили група, рязка промяна в плана. Тръгвам на 17-ти. Колата всичко е простено, пороците се толерират, предпочитат се жени, че с по-малко багаж. Това звучи толкова тъпо и алогично. Първо, жените винаги са с повече багаж. И ако толкова искаш да бомбиш в тая кола, поне измисли нещо оригинално, което доближава истината. Ако багажът ти е сравнението, ще ти пиша, че нямам багаж. Дали може да ме караш? Видя ли го, бе? Циганите ги направихме, роми. Слушай. И ще взема една мадама с три куфара. Много ме е интересно, ко ще избереш? О, виж, тук е прав, макар че е цигани. Коч, използвач, без рамота. Всички мъже са такива. Още една много известна категория са хората със специални товари. Имате ли място за дядо? Да, няма проблем, той ще пътува с баба на задната седалка. Привет, утре петък, пътувам сутринта. Аз що съм с такъв дюкян, ба? Привет! Утре, петък, пътувам сутринта от София за Бургас, имам места. Трипа включва и психиатрична консултация. Е, брат, ти уби змея. Аз като гледам сега цветовете на дъгата, които си сложил, и като виждам, че си кръстил пътуването трип, не съм много убеден, няма ли да използваш някакви екстраординерни субстанции по време на пътуването. Така малко по-картонести, малко по-гъбести, ако мога да се изразя така. Говориш така, защото си нямаш кола. Като си купиш и ти ще чертаеш. Маяк, ти си направил шаман. Ти просто свържаш всички хора с планетите директно. Утре сутрин пътувам от София към Бургас. Отзад е свободно, един човек може да пътува, пари не се взимат. Да, малко ще е неловко, предполагам да бутам 10 лева в ръцете на Батман. Много логично мъж отдолу коментира: злодеи приемателе. Разсъждаваш като заболекар. О, да, то се голям. То само като го видя вече е голям. Тушман Пишманов. Здравейте, понеделник в 8 сутринта тръгвам от Бургас, бла. Не се плашете от снимката и името Неян Фор. Зато аз при тебе се качвам сериозно. Първо имаш червен нос, второ се казваш Тушман Пишманов. Ти хищно не изглеждаш на психар, не! А тук следващото е един типичен български товар. Търся пътуваща жена от Бургас за София да закара една туба ракия. Моля мъже да ни ми пишат. Я не можем без мезе. Попитайте. Заради тебе, цане. И без мезе. Предвидлив мъж отдолу пише: с БДЖ пращаше прясна, пристига отлежава. Защото с БДЖ нали се пътува 3 дни и 16 часа. Не разбира се, че по комсомолски трябва да е. Как е по комсомолски? Някой за утре към Бургас на фри. Ще се реванширам по пътя.
Достатъчно. Няма да е по-консумовски. Добре. Enough! Това бяха най-кринджи обявите, на които попаднах в групите за споделено пътуване. Лайкнете клипа, ако и вие сте попадали при такива типажи. Коментирайте долу дали сте попадали на по-големи маняци. И даже може да пускате долу цели обяви. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Хаштаг моят труд, твоя кеф. Ай!